защо се стигна до тази тежка загуба? Ами, знаете, че ние доста млади футболисти днес имахме на терена, на които искахме да им дадем възможност така за изява. Вчера също имахме матч. Това са контролни срещи. Аз има момент и последното нещо, което гледам, нали, е резултата. Отбора на Миньор стоя по-добре през първото полувреме. Заслужено нали, вкара няколко гола. За мен беше важно да видя доколко футболистите, които по-малко са играли в контролните срещи, са готови за да помогнат, нали, така, на отбора. Беше така полезен матч. Имахме така някои от хората, които играха и на непривични на тях позиции, но те контролните срещи са за това. Имахте доста сериозни претенции към страничния съдия след третия гол за Миньор. Видяхте ли добре ситуацията? Ами, аз много рядко си изпускам нервите, но при една 4 метрова засада в една ситуация просто не мога да не реагирам, но това в никакъв случай не е омаловажава победата на Миньор или нашето така поведение на терена през първото полувреме. Смятате ли все пак, че имаше умора в някои от играчите? Визирам тези, които играха в вчерашната контрола с Айо Лимасол и днес отново започнаха като титуляри. Вижте, това е подготовка. Ние не сме се готвили в никакъв случай специално за този матч. Оставихме хората, които решихме, че им трябва още малко допълнително натоварване, нали, в матча, затова беха на терена. Главе, последната проверка за отбора преди началото на сезона. Така, каква ви е оценката за контролните мачове, изиграни през това лято, и в коя от тях отбора се доближи най-вече до това, което искате вие да виждате? Ами, самото първенство ще покаже доколко сме готови за мачовете. Имаше добри неща в контролите, има и такива, които, неща, които трябва да коригираме. Аз мисля, че всеки един матч беше полезен и така излекахме полза от него.